Въпреки годините на западни санкции и вътрешните протести в Иран, Европейският съюз трябва да очаква умерени промени в диалога с Масуд Пезешкиан. Така нареченият реформаторски кандидат спечели президентските избори миналия уикенд срещу твърдолинейния Саид Джалили. Пезешкиан обещава да протегне ръка към Запада, но няма да търси радикални промени в шиитската теокрация, управлявана от върховния лидер Аятолах Али Хаменей. Веднага след като резултатите бяха публикувани, първото място, което той избра, за да направи публично изявление, беше завръщането в дома на Аятолах Хаменей. В същото време той казва, че е съгласен някои модификации на реформите, които да позволяват на страната да работи с тези, които не са в най-добрите си отношения с Техеран. За ограничаване на програмата на режима за обогатен уран през 2015 година беше подписан съвместният всеобхватен план за действие между Иран и западните сили, включително Европейският съюз. Сделката обаче е в застой и според ООН запасите от обогатен уран вече надхвърлят повече от 20 пъти договорената граница. Ислямската република е на прага на създаването на атомна бомба, така че вече нямаме лукса от времето на Борел, като го оставим да тече с години. Европа трябва да подготви различните стратегии в сътрудничество с Съединените американски щати и разбира се с основните играчи в региона на Близкия изток. Брюксел наложи санкции срещу Иран в отговор на дейностите му по разпространение на ядрено оръжие, но също така и на нарушенията на правата на човека. Това се засили след смъртта в полицейския арест на Махса Амини и репресиите срещу масовите протести. Новоизбраният президент обеща да облекчи прилагането на закона за задължителните забрадки за жените. Смятам, че най-основното, което трябва да поискаме, е да проведем прозрачен диалог по всички нарушения на индивидуалните, гражданските и колективните права, на които сме свидетели днес. Освен това, по този въпрос имаме много доклади, написани от европейските институции. Европа също така ще окаже натиск върху Иран да се въздържа от действия в двете основни войни. От една страна да спре доставките на дронове за Русия, които Москва използва в войната си срещу Украина. От друга страна да спре подкрепата си за терористичните армии в Близкия изток, като например Хизбула в Ливан и хутите в Йемен.